Ванка, ето, постигнахме резултата с новите контролерчета. Тук съм го включил този контролер. Той как се казва, все му забравям името. И сега в момента подава нагряване, но съм му сложил 25% от мощността. И ето сега тук синусидата е отрязал в по-голямата част и пуска само 25% от горната и от долната полувълна. И температурата бавно се покачва. Тук изкачат разни аларми. Това са такива полезни аларми, които, когато достигнат заданието от 100 градуса, тук са жълтите цифри, те аларми ще изчезнат. И така, сега ще изчакам малко и ще видя какво ще стане. Най-вероятно уричето е много добро, съвременно, ново. И поради тази причина, че е ново, той не ми е изпратил пълна документация. И сега, на базата на някаква такова кратко ръководство, аз прогонвам всички параметри и ще ми трябва малко време да ги опиша това нещо подробно, за да може да ги използваш.